Сега към Несебър, където се проведе доброволческа акция с благородна кауза. Подготовка на 180 перуки за жени, които се борят с онкологични заболявания. Инициативата е на Сдружение Обществен съвет Несебър и фондация Смарт Оазис. Доброволци се включиха в измиването, подготвянето и опаковането на перуките, които ще бъдат дарени на жени, преминаващи тежки изтощителни терапии, като жест на подкрепа, солидарност и надежда за тях. Облъчване, химиотерапия, загуба на коса. Малка част от трудния път на много жени с рак. Но има хора, които подават ръка дори когато е най-трудно. С нас се свърза една местна фондация, фондация Смарт Оазис, и ни казаха, че са получили от Западна Европа, от Холандия, перуки по програма. Перуки, които са предназначени за онкоболни. Ние на драго сърце веднага се включихме, разбира се, предоставихме офиса на Обществен съвет Несебър, пуснахме обявление, дойдоха, веднага ни писаха различни хора, които искат да се включат в кампанията. Така офисът се превърна в салон за красота. Дами измиват, средстват и оформят 180 перуки за жени, които трудно излизат навън и избягват огледалото. Професията ми е такава и реших да направя нещо хубаво. Важното е хидратиращ шампуан, балсамче, да може да бъде по-лесна обработката на косата, и много е важно четката, с която решиме косите, и да почваме отдолу нагоре, защото иначе се накъсва. Всяка перука се подготвя старателно за жена, която дори не познават. Нямаме някаква застраховка или гаранция, че на всяка една от нас не може да се случи нещо такова. Помощта е някак се естествена и тя трябва да се дава в такива моменти. Предвид факта, че идва и най-женския месец, в цялата суета, в която сме обърнати в ежедневието ни, хубаво е да има и такива каузи, в които ние да може да се включим, докато сме здрави и силни. Сгъваме кутии, за да приберем перуките. Трябва по-често да има такива инициативи и да помагаме на хората в нужда. Нямам представа за цифра, но знам, че не всеки може да си ги позволи. Всяка кутия ще бъде заснета от фотограф. Ще разпечатаме нейната снимка, ще я сложим на кутията с малко послание. Ще бъде опакована с една панделка, което е символ на фондацията на кампанията Каузата за борба с рака. И през раковия център в Бургас ще ги разпространим като за всички раково болни мъже и жени, най-вече жени, които да могат да вземат такава перука. При предаването на перуките на място ще има и фризьор, а всеки желащ може да дари около 30 см от косата си. Олесия вече е готова да се раздели със своята. Не си постригвам косата много често. За един месец расте с 1 сантиметър само. Искам да подаря косата си, за да се изработи нова перука за някоя болна жена. Понякога една малка промяна във външния вид е напълно достатъчна, за да върне сили за голямата битка.